От колко време имате тази кола и как се здобихте с нея? От 39 години. Закупена е на 8 октомври 1976 година. Съпругата ми я купи. Първата ми кола е тази и не знам дали ще бъде и последната, но за сега е тя. Тя има много спомени, тази кола. С нея се ожених 1977 година. Колата трябва редовно да бъде поддържана и редовно да й се обръща внимание. И това е истината. Спечелих награда за най-добър автомобил запазен на 2015, през 2015 година на 29 май в Нареченски бани. Специално клуб Москвич. Някой правил ли ви е предложение да купи колата? Направиха ми едно предложение, но за момента още не бях решил и то предложението беше много добро. 4000 евро. Но отказах, тъй като съм свързан с нея. Този автомобил, поддръжката е много специална. Иначе ретро автомобил лесно се поддържа, има още части. А всъщност това класически модел ли е на Москвич, Осмак? Абсолютно. Модел 1360 Осмак. Един от първите. Супер автомобил. Старите коли си имат своя чар, все пак. С тези коли сме израснали. Където и да минем, навсякъде ни се радват. Супер автомобил. Айде, хубаво!